нашата стая, както до сега. Покажи се мъж и я побъркай, но само веднъж. На пръсти влизам аз в стаята при вас, огледай последно тялото ми. И в профил, и в анфас разбра коя съм аз, онази, която губиш този час. На пръсти влизам аз в стаята при вас, огледай последно тялото ми. И в профил, и в анфас разбра коя съм аз, до тук с нас. Не мисли, че си мисля лошо за нея.